Десетки привърженици на Левски от Югозападна България посрещнаха отбора преди реванша с гръцкия ПАОК. С песни и пирошоу феновете окуражиха любимците си, които пренощуваха в Сандански. Тимът вече е в Гърция, а утре ще излезе с аванс от 2-0 срещу гръцкия Грант. Двубоят е от 20:30 часа в ефира на Диема Спорт 2.